Екшен ще има, когато кажа аз. Екшен! Не се притеснявайте. Не се страхувайте от куршумите. Аз вече ги хвана. Аз лици опори не правя. Да? Защото като се отласквам, измествам земята от устае. Да. Вярно ли е наистина, че с Бог сте така близки, че си говорите, че сте бизбизе? Чакай малко. Да. Разбира се, дори някои казват, че Бойко е богоподобен. Аз ще ги поправя. Не, Бог е Бойко-подобен. Сега ще звъна на Господ. Как беше телефон? А, да. Не ми го каза, издам го, че ще го чуят хората, се строшат да му звънят. Пе-пе-пе-пе-пе-пе. Ало, Боже! Ало! Кой се обажда? Питаш ме, кой се обажда ли, бе? Да. А, как кой се обажда, бе? Казал съм ти да нямаш друг Бойко освен мене, разбра ли, бе? Аз никога няма да остарея. Да. Просто с вековете леко се прошарих. Но аз преди като хванах китарата и свирих първото им парче, беше Луната, соната на Бетовен. А, е, да. Да, после той я преписа. Да. Разбира се, плагиат такъв. Тя е за пиано. Голям праз, когато е за пиано. При мен китарата звучи като пиано. Ай, при много години, докато щраках с пръсти, опитвайки се да измисля нова мелодия, да, избих искра, ай така, и човек откри огъня, господин Трифонов. Свира на лакардия. На лакардия? Да, акордеон. Да. Да, уличният му термин е лакардия. Лакардия, да. Знаеш ли как? Как? Сгъвам Цветан Цветанов и той ревета се къс. Да. Качих се на черни връх, за да не ме гледа никой и си поплаках. Плаках. Метеоролозите го отбелязаха като проливен дъжд в полите на Витоша. След изборите мисля да пусна пощенски марки с моя лик, специално за БСП. Защо? Да ме лижат отзад. Забирате. Нали ли бираш? Лижиш и лепиш. Искаш ли така нещо смешно? Я ми кажи нещо смешно, да видим какво. Знаеш как се бръсна? Как? Като се гледам по телевизора.